Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където с Buy Monster и Fox ще реагираме на откачени клипчета. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не седите всеки ден. Също така за хората, които следят лайфовете, не забравяйте, че днес от 20.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И освен това може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG, а сега приятно гледане! И така ще ходиш в понеделник на училище. Понеделник ще си сложа гел, бе, човек! Монстър ще е тарикат! Диечел! Ето така ти доставят нещата, Васе. Да, после що компютъра ми го доставиха потрошен. Гере, брат! А, така, мятай! Защо? Иска да си остави това. Да, ясно, ясно. Отпечатък. А, не работи. Айде! Оле, това много тъпо. Това какво е? Пясък. Не ми изглежда като пясък. Еми пясък. What the?! Е, вече не е. Избрали са си много добро място за строеж. Моля! Това ще не е наред. Определено не е наред. На какво мъчение са го подложили, за да го научат да прави така? Мали, то все едно тир, брат. Малко като влак звучи. Това ми мъртво? Не, не. Как че е умрял, бе? Ябай! Това включи Sonic мода! Защо имаш овца в колата? Пляс! Гарга! Гарвена, грачи, грозно зловещо. Май, дай писмата, бе! Този ще счупи прозореца. Е, как да си измиеш колата? Безплатно! Ама тя наистина всички минават от наръча от там за това. Еми не, бате! Я гледай! Те, това е монстъра на 90 години! Сипи малко, ма! Това е чили, ако съм. Да си сляпа ли е? Брат, тя сложи повече сол или там каквото, отколкото и самото ядене. Не, това се струва, че е чесън, на практика. Пинджа, какво си си взял такава количка? Да, като я носиш на ръка. Да. Моля! Найс, окей. Бах ти вързаля. Не си струваше, защо? Сега ще получи карма. Не си толкова некадърен, да не мога да се изчупиш и скейтборда. Карма. Ай, този си прави скаричка. По чадъра. Ууу, този сега ще го направи като дърво, нали? Не. Уаат! Тъпото е, че само от един ъгъл ще изглежда така. Е, да, за жалост. Ама е мега добро. Айде, и сега ще прецака да стои, да. А това е бащата. Чао, чао! Айде. Как да се измъкнеш от вашите? Много елементарно, после на куша, преди да разлеш. Това за първи път го виждам. Някой да успява. Оле-ле! То са или ще се размаже, или ще се джитка доста време. Що бе, това е супер яко. А как е отишъл багер до там? Чекира! А! Оле-ле! Не! Когато си имаш домашен любимец, крокодил. Дома е тренира. Да, тренира. Ама защо на публично място? В метрото. Как са го пуснали? What? Ами охраната в метрото не съм сигурен, че... Ами зави малко! Опитва се да сцепи камъка на две, защо? Да, ще успее. Ама то ще успея, ама защо? Не знам. И той го очакваше! Да не го сцепили, виж му реакцията. Когато се правиш на куче. Монстъра, айди и тебе ще те пробваме. Защо ме? Защото си малък.
Това е най-функционалната жена, която съм виждал. Мие си зъбите, лакира се и се бръсне. Майко мила. Мен ме заболя кръста, като я гледам. Оу! Фокс, това да не си ти! Влизи в банята, бро. Мали! Айде, втори рунд! Какво правят пожарни? Калите на събота по време. Това не са пожарни, пак кое. Да, разлявам. Ооо! Добре бе, добре. Получи му се. О, е това. Да. Човек! Не работи така. Схвърчило! И го дърпа. О, за тази туалетна съм гледал клипове. Представяш ли си колко ще е странно? Никога няма да го направя. Защо не? Защо да го направя? Така, за кеф. Ще вземе брат да се окаже, че някакво фейки да се вижда всъщност. Представи си с бутон да спре да може да се вижда отвънка. Да. Какво я остави този на задника? А жена ли е? Май, а! Ядър е сигурно! Накрая ще го удари с това! Добре! Ахтон Памфелд! Але, върху колата! Оо! Не токата тъп! Мале! Монстър е това да не си го ръфал ти! Не, брат, на това ми прича старите слушалки. Гледай как се кри! Моля! Оле! Сами си допита кола. И на мене. Брат, това не можеш да го изпиеш! Е, не е задължително. Аааа, измамници! Измамници! Оле, ле, няма да стане. Не, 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 не. Ай, са и двамата в реката. Ооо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 
Uh-huh. Got your ass now. Creepy crawlers, mother... Майку мила змея. Малк. А, как се доближава! Гей, сега котката ще изплаши кучето. Па! А! Хело. Айде! Замира палачинката на някой. То са си заклещи главата. Виж го как миска, виж го бе брат как ще бъде. Дали си заклещи главата? А сега де? О! Не ми кажеш, че питаш чука да се измъкне. Човек, това е супер гадно и веднага те хващат лудите направо. Е, виж, поне ще се измъкне. Ама то как е толкова не съдърен, бе? Дай му! Брат, върни му и ще те окапа. Ил. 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 Кога ли ще се пребие? Точно никога. 3, 2, 1. Ау! Айде! Давай куче! Е, това е монстъра, като не е виждал момиче все още. Директно скача! Директно скача! Давай! Нападай! Оле!
помага. Не, ще опитам да му помогна. Нали? Ей, хвана към къде. А, не, това беше. Защо има така простотия? Това Мая е женска и се задоволява. Опитва се да се вземат волейболна топка. Сега ще го изпуснат. По-надолу. Да. По-надолу. Кажи как се е надил. Не знам. Аааа! Те директно си го хвърлиха, бе, брат. А, какво беше това? Айде, Абин, като правиш случай, кара с тем. Връщай бирата! Монстър е, това си ти! Това ме беше толкова спокойно. Айде! Гладен съм! Монстър, ти си същия, като си гладен и само бучиш, брат. Олелей! А, майко! Книги! Да, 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 да. Искам такава раница. Добре, след всеки клип започвам да се убеждавам, че вече няма какво да ме изненада и попадаме на все по-луди неща. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!